Какво става, хора? Ние сме Just Gaming. Обаче сега игра само аз, така че единия от двамата. Да разцъкваме се с Gun Game. Просто съм много заребен по Gun Game. Втория от двамата играе Лига. В момента. Ага. Така, значи влизаме, разбереш, и ни пуска вече с по-напреднало така оръжие. Но отново имам 0 кила, разбереш, от гледах последната минутка. Но нищо. На какво оръжие си? Ами на някаква, неясно има ти го обясня. Някакво автоматично е. Кажи ли? Може да. Айде, разбили някакъв бе. Пише се Динко Шинив Илиев, защото обичам да задължавам хората. И така да ги убиваш. Така че човека. Но няма да се получи. Да това се получи. Нищо. Така в кило, значи не гледате резултата в случая, защото малко така отдавна не съм разтеквал и не взех кило. Само от вчера. Не, говоря ти по, нали, нормално разцъкване. Смисъл? Еми, не съм играл добре. Имам 2 кила, човек. Все Сега, пак както сега играхме с почваш. тебе едно време. Едно време. Едно време. Айде. Ти днеска, човек, като играхме матч, ти въобще не слушаш Анди. Майко, тия просвети така. Така, сега ще се съсредоточа върху играта. Някой ми пише по скайп. Интересно ми е кой е, но не искам да знам. По-скоро няма да разбера. Аре, бе, пак не ме започва. Така малко ми е трудно, ще си върта мишката. Да, good job. Извинявам, защо е гол? Изключвай този компютър веднага. Добре. Затвори, ако ще има такива премеждия. Ето. Така, сега някой ме цепи. И да, останах си сам аз. Нищо. Да може да се фокусирам. Не. Така. 7. Ти не го реши. Охо. 9. Да знам. Ето тук. Тук си ти, ако си жив. Е! Чакай, че нещо не видях в коя база съм. Така, в моите съм си. Не бе, тия са някакви... така, просто съм загубил форма до голям степен. Не играя така CS по принцип, в никакъв случай. Просто загуба на форма от всякъде. Ето, то ще ме изръга. Да, докато се завърта, така, малко да ги задуша аз. Ей, то добре, че спасиха ме те. Те Гънгема също е доста заребящ мод, мисля, на CS. You can die. Така... не мога, просто не мога с ножове. Просто не мога. Най-ги мразя. От всичко. Да, просто ги мразя. И такива оръжия сега. Ето tu ми излезе някакъв снайпер на среща с Калашников и го цепя от 16 000 метра. Така. И то... Нищо.
Ще изиграм още една вратка и ще спирам в това. Не е, че стават много големи, ама няма значение. Така. CS ми е 1.6. Съвсем нормален CS. Ще вляза за двойка този път. Винаги съм се чуя с този нощ, значи гледам доста уроци в нета. И всичките успяват да им влязат в гръб. Но аз никога не успявам. Успях да убия. И това е. Един. Нищо повече. Или им влизат в гръб, или преди някой да ги... така. Изненадващо, обаче аз и това движение, той не знам как го прави. Просто не мога фана бутона. Ако някой знае, просто моля за хелп. Защото е доста така неприятно. Защото в крайна сметка, ако играем снайпери, той ми влиза с нож и аз нямам какво да направя. Понеже съм снайпер. И така. Е доста полезно. Докато тук си имаме лазерче, което няма да се настрои. Нищо. Случва се. Така. Чай, че то няма да ръгаш ти. Говедо. Ей, майко. Нищо. Случва се. Гати мапа, тук само за ножове. Значи не е за мен. Така. Просто не е за мен. Определен. Ето за това говоря. Няма направо много тук. Не, просто едва ли. Окей, това така. Малко класа. Yes. Еми. Така. Може ли да е малко по-тихичко, понеже се опитам да се съсредоточа. Не знам доколко ми се получава. Така. За сега виждам доколко ми се получава. Окей. Добре. Не можа видя много как се случиха нещата, но... Така, вас ви видях къде сте. But first... Ето какво е... Къде е? Окей. Няма раз така, аз го бия 15 минути накрая да някакъв удар го веднъж и... Нали? Но така е, просто трябва да има всичко по-малко. Сигурно ще почна качвам и на лигата. Всъщност нямам да сега снимани клипчета, ама не ми пречи да снимам. Защото аз така иначе като се играя, какво ми дреме пусна да записвам. Нито ми лаги, нито... нещо. Така... Това ще е последния така. Yes. Oh no. Ще умра скоро. Просто нужно е. Но няма някакъв втори клас и да чакаля. Съответно, да. Случва се. Не.
Ясно къде са. Ма те са вече с някакви автоматични оръжия. Ага, направих нещо. Супер! Охо, сигурно бе. Хм. Така, сега ще замълча малко, за да се опитам да се съсредоточа върху играта. Така. О, не, това просто ми го би отсекали. Сега си спомням, че миналата игра направо ни пусна с това оръжие. Докато сега не е така. Само се го изкарах и виждам колко е трудно. Така, не умре тук. Знаех си. Окей, вече знам где са. Охо! Баш тук ли ще ме спалне, бе? Умри, yes. I kill him. Сега ще убиете. Така... Да, знаех си просто, че го направи. Но няма друг избор, защото... Стига де! Да не съм някакъв... Ех, бе... Да не съм някакъв сазър. Мазен, долен, гаден. Но все пак някой път се рейджвам. Човешко е. Ох, мале, как? Няма да видя, бе. И какъв си ти? Някакъв видео ударima два пъти. Имаш кил. Не, няма клекна, няма, контрол не работи. Аз как и не те видях, че си зад мен. О, да бе, дойдела 4. Не изнесете. Като не ми долате вие, аз ще ви да... Стига да не сте някакви хакери. Да, каквито сте. А ти тъпия гаден, долен. Сървъра му е български, така че играхме. Защото е български, все пак. Сме българи всички. Не всичките, нали? Които са българи просто. Това твърде тъпо. Та, така, в канала просто не знам. И окей, хора, това беше всичко за този клип. Приятно гледане. Споделяйте, харесвайте, абонирайте се, коментирайте и чао!